Здравейте, приятели! Отново сте в Димитър Манолов Ташев. Него аз съм предложителка с друг канал на латиница. Панделка на латиница на Дятодорова и пак една панделка. Отивайте ме гледайте, имам страшно много видеа там от 2 години. Да. Аз в момента си правя, защото нямам. Да, той сега почнал. И нека да играем на какво съм аз. Ето, това е моят телефон. Моя Redmi. Да, сега, нека да отидем в или не. Google Apps. Чакай, ChatGPT. GPT, да. Ето ми. ChatGPT. Да го видя. С какво ме помогна? GPT. Искам да ни направиш картички като за играта. Кой аз? И да знаеш, че това е бомба. Супер, мога да ти направя картички за играта, кой съм аз. Класическа партия игра, която Айде, ма. Чакай. Искам 1000 картички. 1000 картички. 1000. Сега е чудесно. Ще подготвя 1000 картички, за кой съм аз. Това е доста голям брой. Така че отделно запазвам да почата. Геги. Известни. Как се казваш това? Чакай, животни продукти. Всички. Значи искаш 1000 картички с смесени теми, включващи всички видове известни личности животни. Подложиш това с днес картички, време същото избор. Да. Сега не ги правят работието. Нямаш батерия между другото. Да, знам. Имаш 18%. 18. Сега докато И аз като тежа 18 кила. не си 17 кила, аз тия глупости. 38. Аз съм 31. Макар че... А баща ти е 1,0 килограма. 10. Не, сега Как да е 10 килограма баща ти? 1,0 казах, значи това е 10. Айде. Това направила. Като ще има един и западнеш. И ти ще паднеш. Сега чакаме, защото аз вече няма търпи да Те докато се направят 1000 картички, тук трябва да се чака от време. 1000 картички. И вижте хора, ако искате в моя TikTok да си пишеме на лично Надя за Тодорова. грибове. Не, това е друго. Ето за такива хубави грибнички да ви направя. И тя между Така другото на че- мен направи, ма ти са Сега хора, почнахме. Ще ви ги кажа на края на видеото. Сега, свали еди файла, изтегнато. Искам нещо да ти кажа, че сега съвършвам хора. Обичам да направя една работка. Каква? Няма да кажа. Сега. Кажи ми на ухото. Не. Да съвършна да видиш. Добре. Пипа. И ти няма да ми ги казваш, ти няма, нали знаеш как се играе кой съм аз?
Не знаеш как се играе кой съм аз? Не. Виж, тук примерно е крава тук така като направя е крава. Чакай, И аз ти викам, аз животно ли съм? Ти ми викаш, да, животно си. Без да ми казваш директно какво съм. И аз викам, Запия малко ракия. добре си бе. И ще те питам. Изогах това е безохолно. Аз куче ли съм? Ти ми викаш не. Аз селско-стопанско ли съм? Ти ми викаш да. Аз ти викам крава ли съм? Ти ми викаш да. Крава си. Добре, сега разбрах. Сега, ама ти ще бъдеш първи такива, защото ти много ли забравя. Да си казвам. Чакайте, така сега. Чакайте, аз ще го напиша за тебе, защото ще. Чакай се, ще напиша професията. Аз искам. Не ти казвам сега. От ти ли трябва да знаеш? Аз не мога сега. Нещото, което най-много казваш. Сега ще го напиша. Аз коза ли съм? Не бе, нещо, което ти най-много приказваш. Обичаш да казваш, обаче сега още не е готово. Ти не гледай сега. Аз ще го покажа. Ти гледай там в огледалото. Ето хора, това. Хайде. Хайде. Нещо, което ти най-много казваш. Аз съм... Как беше? Котка. Не бе, нещо, което най-много казваш. Какво е? Това аз куче ли съм? Не бе, не е такова. Нещо, което винаги ти обичаш да казваш. Не си животно, не си нищо. Ти си нещо, което ти го приказваш. Винаги. Да ти кажа, че обичам много да си играя с мечета ми и да го прегръщам. И когато... Не е това. И когато се къпа, какво е? Не, трябва да знаеш нещо, което винаги обичаш да казваш. Глупости. Да, и каква е тази? Една от тях е на английски. Аз мою. Не, друго е. Коза. Не, Какво? предаваш ли се? Как? Предаваш ли се? Да. Fuck you. Това беше. Сега, чакай. Сега ти, когато искаш нещо да напишеш, ти тук, трябва така да правиш. Ако искаш да го изтриеш, вземаш и това и го триеш. Айде, напиши това, което искаш. Какво направиш? Аз не гледай ум. Какво направи? Дай ме там цигарите, там. Готово ли е? Не. И когато е готово, ти го показваш и тук на камерата, аз не гледам. Добре. Показа ли го? Не си още. Готово. Кажи го сега на камерата и се махни. Готово. Сега, това дума ли е, което аз винаги обичам да казвам? Първото е номер. Нещо номер. Ама не нещо, което аз обичам да казвам ли е това, което си написал? Не номер. Познай цифрите. Моя номер. Телефонът. Няма, аз ти казвам праш. 1, 2, 3, 4. Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не. 2, 0. Чакай, не. Първото е 3. 3. 3, 5, 9. Не. Придавам се. Толкова ли е трудно? 303. 303. 303. Толкова ли е? 303 ми е направил този
гледайте го. Хора. Гледам. Да, аз ти пиша тук нещо. Гледайте. Хора, ето вижте какво съм му написал. Сега, хайде ти се. Добре. Дума ли? Не, Момент? не. Аз как съм? Аз какво живота ли съм? Това ли е? Животно си, да. Куче? Не. Козе? Да. Митко, Лауш. ще се къпиш, мамо. Не! На градинката. Не! Има игра с нядо. Сега ти ми пишеш тук, обаче без номер, така че да, само да ми пишеш без номера. Айде. Аз ще взема тук за един с вас, за да има какво да правя, хора. Докато не го гледам този. Това ли беше си? Да се... Не, фак. Ето го. Motherfucker! Чухте ли го, хора, само? Като... Много се радвам. Показвай на хората, ако си готов. Не съм готов да ти кажа, хора. Колко още има? 20 минути. Почти. Ще ме хвали критическата. Добре. Готово е. Покажи го. Не, живи се. Покажи го на камерата. Аз не те гледам. Каза ли го? А? Виж ми направи питката, опрека. Показа ли на камерата? Дала фак. Окей, там сега. Аз дума ли съм? И номер има. Ама аз дума ли съм? Горе-долу разбрана. Как така? Дума. Ама дума ли има вече в това? Дума. Животно ли е тази дума? Да. Нещо. No. Коза, Не, овца, не, куче, не, кот, не, лъв, не. кое е това? Сот. Кое е това? Сот означава на английски кон. Не е кон. Хорс е кон. Хорс е. Fuck you. И хора, дай телефона ми сега. Сега хора, чекайте. Запазване, отхвърлям. Затваряне. Го замахна. Затворя. Хора. Ти ли нещо пишеш? Не. Хилп. Браво. Аре, Започва. Стегля се. в момента виж колата как трепера. Ти да имаш такова, аз не разделно. Ти така? Аз така. И защо?
И хора, тук ще свърша видеото ни. Чао!